Внимавай. Аз съм много силна. Дръж го по-здраво. Извади пълнителя. Не знам как се вади. Знаеш как, има копче на дръжката. Е това. Ай дулото напреде. Той напред. Как си, доволна ли си? Аз в принцип съм професионална. Я да видим. О, 3 хедшота! Един хедшот, втори, трети. А по принцип в дарца тук е тройната 20. Не знам какво е та. Ай, браво. А другите, къде са ти? Значи имаш 1, 2, 3, 4, споменавам, Лора има 10. Е, тая е моята. Не, точно тая е моята. Точно тази е моята.